Бойко Величков е пред нас. Доста така интересна позиция, но е оправдана след мача с Фратрия, нали така? Да обърна внимание на всички футболни хора, от които зависи до голяма част взимането на решения, генерално, свързани с класирания, с резултати и така нататък. Много моля, малко повече уважение за клуба Пирин. Пирин е заслужил през годините си, ако някой не знае какво е Пирин, да се ограмоти. Виждаме двоен аршин. Визирам даването или недаването на 3 точки в случая с нередовните състезатели срещу ЦСКА 48. Сроковете не са единственият критерий, с който да бъде постигната справедливост, да не се оказва пряко влияние върху класирането. Съдийските решения онзи ден, неотсъждането на 2 чисти дуспи са причина да започваме да се чудим верни ли са слуховете за това, че на някои отбори нещо е обещавано. Самите отбори не го крият, даже се хвалят с това нещо. И да предупредим, че не желаем, че футбола и справедливостта не изисква Пирин да е жертвата на тези обещания. Но така изглежда. Аз също започвам да смятам, че така започва да изглежда, затова апелирам. Ние с Дяков се опитваме непрекъснато да спазваме добрия тон. Това са първите по-остри думи, откакто съм спортен директор на Пирин. Опитваме се да спазваме добрия тон, опитваме се да бъдем добрия пример за уважение. Но не искаме Пирин да бъде жертва в борбата за първите места с нефутболни средства. Благодаря. Сам казахте, че е обещано нещо на други отбори. Тази информация излиза от самите отбори. Те едва ли не започват да се хвалят с нея. Просто питаме така ли е. Не ни се вярва, не ни се иска да е така, но започва да се натрупват някакви факти.